Народният празник Сурва, който битува в 5 от общините на областта, е свързан с посрещане на много гости. В миналото стопаните са дарявали маскираните с ракия, месо, орехи, ябълки и дори с брашно. Днес ги черпят с баница, вино и ракия и им дават пари. Във всяко населено място, където се провеждат игрите, обаче пристигат гости, за да наблюдават великолепния самобитен театър на сурвакарите. Тъй като Сурова е през най-студения месец в годината, за трапезата се приготвят характерни за региона зимни ястия. Във всяка къща ухая на варево, на греяна ракия, на топла погача. Затова казваме, че Сурова е не само грохот на звънци, лумнали огньове и страховити маски. Празникът си има вкус и аромат, на които никой не може да устои. Традиционната граовска трапеза, която се прави по празника Сурва. Това са варево, качамак, спържа, пача, различни видове троши, най-вече погачата, баницата и какво е една трапеза без ракия или вино. Както каза колегата Лазарова, донесли сме тук на изложбата традиционни за нашия регион ястия. Много се радваме, че може да присъстваме на това чудесно събитие тук и да покажем колорита и прекрасните традиции на нашия регион. Традиционните за Сурова ястия не са само експонати, които да се показват в изложби. И до ден днешен те се приготвят всяка година за празника по старите рецепти и с тях домакините гощават гостите си. Дължително е, защото българските празници са свързани най-вече с наричането за здраве и за берекет. А всяка стопанка иска нейната къща да е най-здрава, да е най-хубаво, уютно и щастливо семейството. И за това тя самата прави все повече и повече блюда и тези традиционните, които са, за да може наистина в къщата да има здраве и щастие. Вие, читалищните дейци, имате мисията да съхраните и предадете традицията. Получава ли ви се? Учиме децата. Както нас са ни учили нашите баби, така ние предаваме на нашите деца и се радваме, че те с интерес гледат с широко отворени очи и попиват, за да продължат и те традициите. Аз, например, на този въпрос бих отговорил така, че самият аз съм като представител на младото поколение пример за това как читалището е една уникална институция, съхраняваща традициите и успяваща да направи тази приемственост между поколенията. На местна Сурова, когато журналисти, фотографи, учени и официални гости посещават селата, искат непременно да опитат от варевото и баницата, защото те са вкусът на Сурова.